И здравствуйте, всички трябва в това ново видео и днес ще играме онлайн хедбал офлайн. Пет епизода е... А, не! Да! Шест епизода! То, стазахме, значи, како един сериал. Ева го, вой, ке биде до мене, така, само да ми трябва прави дружство. Нема да игра нищо, ако братучът ми Стефан, значи, починяме со. Предходната епизода, шестата е скипнафът и много беше тежка. Предходната видео, гледайте го, лайкнете, субскрайбнете, ако нямате. 10 стасувам и можам да си го сменам името и сакам да си го сменам интро. От и некем да правам ново интро. Айде, почнеме днес за клубаме, от и ми се изключи. Старт! Значи няма супер моки сега тук. Да, значи... Починяме! Ке го тепаме! Първа гол от една секунда. Бам! Бам! 2-0! Гени. Ми смета малко фейскемот, ако примам гол от фейскемот, много ми е гайле. Важно вас да ви биде убо. Няма връзка. Да. Голи! 4-0! И я тук тръгвам напад, значи никога лапа я. Нема коментари, Иня. От ги мразам я коментари. Гол. Тия коментарите. Гол. Ки ти я пръсна главата. Лол. Додека престанат от това. Гол. Ки то отепат. Ки те ослепат. Ки те убят, мислам, не да те ослепат. 7-1, значи тепаме. А още 53 минутки. Медия плей, ту реди плей. Не. Субскрайбете се, от и сакам да го сменам името на каналот и да... Я му го знам. Да, направам интро. Я няма да откривам още името, ако не ми го кажа. Значи, я ке бидам Никола Перовски Гейминг. Не, Никола Гейминг. Ке се подпишам Никола Гейминг HD. Може. Ми отговаря. Може. Никола Перо Хаде? Не бе. Даде ми рече да не биде Перо, ти грдо и е не изе. И затова ке биде Никола Гейминг Хаде. Кажи ми новата вест. Коя вест? Сега преда почнем нещо напри. Значи, много съм срекен, защото си симна в апликация за едитиране гейминг. Ей! Значи, това видео изгледа ке биде едитирано, що е супер, много може супер. Може би, ако не зафръкне апликация. Ако не зафръкне, право. Пишете в коментари коя апликация трябва да симна Никола за... Да. И гледай како ме фалише за гол да дам. Браво с. Що ми дай сега реклами? Skip together. Не знав нищо реков. Значи за видео беше тоа. Лайк, шер, субскрайб, егадета. Значи очекувайте, кога ке си го сменам името и интро, очекувайте тогаш. И за ова видео беше тоа. Лайк, шер, субскрайб. И чао, бай!